A te ama când o ești nemerzat amor. Prea interesno tani, ti sa sko šukari. Nek. No šilco i. Kada je prea interesno tani. Dik. Aqui. Dansa staturaj. Ningi japonski. Kada Preinteresno. Короче, дей жампай. Саран да парамич. Со кърджиля жулятик. Къдо Каравлиевско васи. Саури лекардан да копек. А те шос копеко. Нал тук удач. Аки шуджам амената пик копеко. А къде и комната парамичай. Те ги са статуса, пало да и парамичак. Kako momo. Dalas precininen, da momos pokloninen pianleske. Интересно, пре невъзможно. И нам домозиви на дике сайзе. Там, андик баро дом боядей. И. Интересно, пре. А къде шай шикли не спопахо, специално комната яйси. Къде и Кралевско Оскамин. А къде беше се крали скиня. Аки. Долу ко храникой. Дила ко скамини. Долу ко тригриши. Къде пе чак палусење го шай пирес. Търдик на шик пирес те преш шак. Къде упалавер статуса. Сандър по. И. Чачо по има. Чудесно. А къде специално ай си кайте иле му къстото. Наки. Интересно те май. Сако не свешил си клен комната. Сако веше означава и певарес. Те и палаве комната. Къде увиварес. Означава не варес. Къде чаче, он чак по-умей. До украли. Прешукали по нашик.
Диката дик. А дома и най-град. Дик. Акика. Дика до Андрей зариме. Da mașei. Cadou me Andrei Zari. Aqui, cadê? Daí Королевскую спальню. Aqui. Deci mutai se față, sa. Saradandic. Cadê e Yakutsko Kangeri, daí pe centra forului, cadê Kangeri. Aureli Kerjan Darpau. De Висалий Варсовский. Тоже интересно. Довгий бар. До бармен яки. Дельмусовське бари жі нас. Данилен Варсаки. Иленги чай. До саро бару власне. До мамойлен. Когда это Эрик решили? Эрик. А что да интересно? Шукари по свои невозможно. Когда дигнем pe tuta, să dic plașul, când apăunes, că la padem pe tute, tai dem pe tute cizma. Taci cizma, când apăunes. Когда шили ма, Матеа, ама ти паш часу къде? Пълна секция. Интересно беше, да век. Само да играй. Къде навеши са пали игри кърди. Интересно са и невъзможно. Те я са аурияки виход. Дик сар бушола довай суди. Царство вечно и мерзлоти. Добро пожаловать. Диан да Якутия. Къде е Аурифалиес? Пре интересно. А по у нас